то 10 минути не мога да паркира тоа романец. 10 минути не мога да паркира тоа романец. Гледа кога става, гледа. Гледа и кога ставаш, ме удари. Колега, дай тука, тука дай, колега, тука. Шмо удари, жо, ей. Майко, той не е румънец, той е... Глево. Дай, колега, дай. Ровно. Да, тъй в капута, къде си завърши отива? В Ахматово ли завърши? Къде завърши то? То сигурно завърши в Ахматово, глеко, бре. Майко, да ни дава Господ, майко мила. Половин час не мога да вкара то камион тук. Ебах неговата мама. Давай, колега, давай! Гледай какво прави, гледай. Майко, то трябва бая да ходи на училище. Давай, колега, давай. И пак е на пътя. Давай да те е в капута, да те е, гледай. То къде е завършил то, в Ахматово ли къде? Майко, на прав път не можа да го вкара. Давай още, давай, докато да влезеш в тревата. А, ява ми на кура свят тук. Окей. Мале... Назад дай малко, назад. Назад можеш да дадеш малко, колега. Малко дай назад. За далеко. Не далеко, малко назад дай. Назад. Там улица. Улица няма, да. Там назад малко може. Ще ближе хиба тук. А, ближе, не, добре. Не? Така е добре, окей. Той. Але тук улица, не? А в улица, да тема, в капута, да тема, улица. Майко мила, то завършил в Ахматово, казвам. Един такъв кът има и можеш да умреш. И бахи. Ах, мила. Ако знаете такива колко ги има, да ни казвам в какви фирми. На равното не можа да паркира, направите сметка. Може би. Ще подъехате. Къде подъехаш на майка ти в газа, ще подъехаш. Да ме удариш и тогава да взема копана. Гледай какво става. Дай назад, колега. Няма проблем. Ту няма проблем, ту камион и е так. Я съм бил тука. Тука можеш да бъде, тука. Не. А? Могаш и един я приближиш, як би чиня пшеш казал. Приближи да ме удариш се, ама добре, колега, ближе. Няма проблем тука. Я съм бил тука. Я съм бил. Не проблем. Стоп. Дева, капута ти дева. Е, виж, няма проблем, виж. Виж, няма проблем. На това равно място не може да паркира. Да ни дава Господ, Боже мили Господи. Майко мила. На това равно място не може да паркира тоя капут. Дели. То ако не е завършил в Ахматово, заповеди ме. Вие си играйте, вие направо ми са пререва, като аз направо не знам, на такъв равно място
та напред, та назад, та напред, та назад, то куда на рампа. Майко мила. Ето те у нас са такива, вие какво мислите? Те в България са същите. На то краката му са слагани след кръщенката, аз ви го казвам. Краката му са слагани след кръщенката на този дивак, аз ви го казвам. Това е такъв паркиране направо и да не мога да даде назад. Боже мили Господи, света Богородица. Сега ще го накарам да и да купи едно кафе. Сега ще исках, ще го наебам. Вие си играйте. То клип ще го кача. Казвам ви, ще го кача направо. Ко да ви кажа? Той, вижте го само какъв лебед е той. Той качи ли това правен от пикня? Как може тука? Дава напред, той отиде, на пътя отиде, че напред, че го скати, ама не можа да ви снимам. Направо... Да ни дава Господ. Та близо било, това било, това било. А ви си играете с такива хора, бе. Това правен от пикня, аз ви казвам, и краката му са слагани след кръщенката, аз ви го казвам. Това да не може да паркира на равно място, ами ако е някъде на зигзаг, то направо... Бах му майката, и поляк не бях виждал такъв кок, такъв буклук. Такъв шофьор не бях виждал, майко мила. Да пази Господ. О, вина аз не можа да ви снимам рано да видите. Та като го скърши така, на ремаркето ми е толкова. Щеш да ме удари. После почна да дава напред, после назад. После слиза да гледа. О, Господи, Боже мили Господи, да не виждам такива повече. Той за пътя е опасен то. Той за пътя, и за пътя е опасен. Румънска фирма е. Обаче поляк го кара. Той ако го видите къв изпразнен хуй е, то ще му и такова ябане на жена му. Аз ви казвам, аз направо като го гледах, ми трябваше по-рано да взема да ви снимам, да гледа тя ми. Много има, много. Много има такива, много. Той то пак, добре че наравно му се случи. Ако беше на някакъв зигзаг да влиза някъде, не знам какво ще да прави. Трябваше да вика инструктор да му го вкарва. Бах ти капутато. Видях ти клипа, на? То не е правен от сперма, аз ви казвам. То направо е правен от пикня. И бахта в шофьора и чудото. Сигурно някакъв жилищен кредит е теглил и сега ще го погасява. Боже мили Господи. Не, не, не. Тука съм макар да тръгна. Тя сега... Ей, гледай го къв капоте. Сега ще дойде, ще го видите. Аз знам, бе. Нали видяхте сами, аз какво да ви кажа. Това на равно място да не може да го паркира. Сега нече му се подигравам, ама той е от пикня правен то. То краката му са след кръщенката сложени, това не е нормално, бе. Дава напред, дава назад и готово. Той като почна да го кърши, да го върти, е толкова щеш да ме удари, ама и така го скърши, разбирате ли, е така го скърши. И вече къде отива, ако не бях му свирнал, дава назад и че не му дреме на кура. Ако ма няма и ще ми обере ремаркето и това е. Това е капут, бе, това е, как да ви го кажа, такъв изрод не бях виждал, казвам ви. Е, бата в шофьора умрял. Такива да не ги виждам по-хубаво. Бах, ма майката. Често ви казвам.
Ебаво. То ви казвам, как му са дали то голям камион, нещо тия хора сигурно са объркали. Да не е някакъв шеф, че да е изгонил шофьора му, да е избягал, та той да кара, не съм го питал, но той като го гледам такъв капут е, той ще е и такъв шеф то. Ела, ви си играйте, бе. Аз направо виждал съм, обаче такъв идиот не съм виждал. Ама кой да го гледате, той си отиде да си купва кафелик, отиде да серели. Какво направи, де да го знам, в ресторант, в това влезна, в бензиностанцията. Майко, майко ми. И аз мисля, че аз съм зле. Краката му. Ама на мене ми идват на секундата веднага, бе, ви. Не, бе, вие, ако бяхте... Аз и да и го гледам си. Трябваше да ви снимам веднага, обаче той слизаш, ма види. Ма той така не можа да види, че го и снимам. Ма той капут, бе, той... Как да ви кажа, бе, на това право място и той да не може да паркира. Направо, не ми се говори хич. Пуснах, не е ми. Няма работа, какво да правим? Е, гледай го. Стои си на 99 часа и 59 минути и сега са вече сигурно 110 часа, ама не може да го покажи. Ето, вижте го хубаво, да не викате, че във лъжа. Мама му да еба. Що не можеш да видя? Ето го. Ето. От сутринта е на 97, 99, 59. Е го, вижте го капута. Чо става, колега? Зато там доктора и стоиш. Не знам. Не знам, колега. Не знам. Не знам. Не знам. А ти? Да я ще най-мене 9 или 10 години. 9-10 години? Но. А пауза? Пауза. Можеш и 7, няма проблем. Сега има коронавирус, може 7. А? Има коронавирус, може 7 часа. Okay. Може до утро, може до утро. До утро можеш, утро. Так. Okay. А ти где имаш фирма? Полска? Полска. Словакия. Видяхте ли какъв капут? А? Слухам? Викам, словашко фирма имам. Хоча, що е реєстрована в Польща... А ти си поляк? Поляк. Поляк си? Под патронатом німецьким, але то. Німецьким? За мало плацем, що до всіх. А польські номера імаш? Польська, але там давембек, не знаю, їздиш по Німчі? Ні. Ні. А ти їздиш по Німчі? Теж. Ама, за що не можеш да паркираш напред-назад? Імаш проблем? Паркинг проблем. Ну, есть. Есть, да? Есть. Хоча ж зараз трохи мне при той, веш, корона, бо не езди, але уж ще зачина с поворотом. А, короната е проблем за паркиране. Да. Трохи ще зачина с поворотом руша. То малко от главата идва, трябва малко така, нали? Короната е добре. Сега е добре паркинг, няма проблем. Като глощно, слыша, же не виж пимеше. Пил си кафе? Пил си кафе? Окей. Дайте, муша иш якийсь закуп и зробить což до jedzenia. Где склеп хиба знаешь? Где? Там в ту сторону. Есть Теско, ми ще видаю. Идешь на Теско? Бенде шукав, да. Далеко? Не вим, зобачу зараз на мапі. Ага. Да. Хочеш іш разом? Ну, може. Може, не спробував. А може, там има біедронка? Це близько, виж, подобне ціни, то все скоти. Біедронка близько, біедронка, я сам був на біедронка. Зараз йдеш теж? Ні, та є близько, де біедронка. Ага, ну, треба побачити. Ну, добре, добре, колеги. Майко, мила. Куди ви кажу? Видяхте ли, чоловіка каза, що това от коронавіруса е паркирането? Нали го видяхте? Чоловіка вика, че от коронавіруса е паркирането.
Ама, ко да ви каже, ние хубаво се базикаме, ама то направо ме изпълни, ви казвам, тоя човек. По немче ви кездил, по немче. Той, ако го видя то в Немция, не знам кой ще ги... От Чекия не знам дали, а правен ме събиране с лъжица, аз ви казвам. То с лъжица, ако не е събиран, то врачат. Ко да правим, чето? Той... Трябва да има и такива екземпляри. От коронавируса било. От коронавируса било, не можело да паркира. Нормално е. Може и да ме от маската. Тя къде е та маска, къде е нахлузил, тя от 30 дена та маска. Той тя почерняла, въглища ли е внесъл, кой е правил с нея, той тя мръсна, той носи. Боже мили Господи. Сега ще му каже да ми купи бира. Сега ще му каже да ми донесе биричка. Ма той с камиона ли ще отиде? Той бил да иде с камиона и няма да се върни повече. Ама вие се смеете, ама на мене ми се реве, разбирате ли? Това е много лошо да видиш такъв опасен тираджия. Той и за средата е опасен. Чухте ли око, вика? От коронавируса, вика, е проблема. Нали, паркирането. Боже мили Господи. Да ни дава Господ. То човек съм сигурен, че то е правен на Ленински съботник, аз ви казвам. На Ленински съботник то човек, у него е правил баща му, запомните му. Заплюйте му. Смейте се ви. Абе, вие се смеете, ама той не е само той. Ти знаеш колко има такива? Аз съм виждал и по-опасни. Ако не бях тука и вече е толкова до ремаркето, обаче той го скърцил така камиона. Нищо не вижда, пък дава назад. Ако не бях тука, отиде ремарке. Много му дреме на кура. Той гледа той да се настани, да е вътре в паркинга, да е вътре пък. Маски да има. Не, човека, нещо може да има семейни проблеми. Аз като го гледам, като котя да е бъд майка му. Виждали ли сте котя, като е бъд майка му, като гледа? Същия гледа така и той. И като оплашат. То ако взема, то ви казвам, като го гледал, къв будала е то човек, то колега. Право мога да го фана, ако е една риба с чадър. С чадър мога да го фана, не с върица, с чадър. Или ако взема един крик от москвич, виждал ли е някой крик от москвич? И ако го насоча срещу него, той ще помисли, че съм с автомат. Аз ви казвам, това е толкова... Айде да ни го обиждам, ама... Ай, ти умрелия кур, това на правото не можа да паркира, бе, това... И аз викам, то колега тука ще паркира, той като почна, напред, назад, докато нима удари. И ако ме беше ударил, ще се успокои. А, Боже... Брадясах тука, вече три пъти съм бръсна, направи сметка. Три пъти съм бръсна. Данио. Ако беше видял Данио къв, тук един колега поляк има майстор на волана, се побъркаш.
Ай, стига сте се смяли. Брадясах, три пъти се обръсна. Три пъти се обръсна и тая чер нямам за пиене и ми се пие. И сега ще търся пак да ви дам. Няма. Айде, айде, стига толкова вече, че на вас малко да ви покажат нещо и почвате пак. Добре, че си смених блузката, иначе щеш да ме удари. А? Ей как, аз и на него щях да го паркирам още малко да го сваля, а нямаше кой да снима клипа. Ааа, и си играйте, бе, това е. Не че го базикам, обаче, това е. Това е капут, бе, това е бато шофьори, бе, това как са му дали книжка, бе. Това как той човек е правил гаражи, къде е карал то, бе. Бамо, мамата, той тука не можа да го паркира. Иди напред и дай, дай назад. Той да го кърши, да го обръща, да го прави. Ааа. Няма да пием кафе. Сега ще го накарам да ми купи бира. Ще му дам евро да ми купи бира и бал съм го обиди. Пак ще има емоции след малко. Сега ще го накарам да идем на... Къде да го пием това кафе? Къде да го пием това кафе? Не знам, ама днеска направо ми оправи настроението то. А, Боже мили Господи. Айде малко аз да видя какво ще правя. Да търся ракия някъде да видим. Може да имам ракия, ама не вярвам. На рампа? На рампа... Много ме съмня. Той тука не можа да го паркира, па направи сметка на рампа. Германците ще дойдат. Не бе, не е хубаво да му се подиграва на човека, ама... И аз съм бил зле, ама чак пак толкова е бах неговата мама. То цял ден трябва да тренира тук. Напред, назад, напред, назад да се научи. То човек как кара по пътя. Аз не знам, гледам турил две навигации, ама сега не ми е удобно да ви ги покажа. Ако ми ги взема, то човек се изгуби. Е, гледа го, две навигации има. Една голяма и една малка. И мама не мога ги видя от какви са. Сега по навигацията щял да види къде е това. Представете ли си? По навигацията щял да види къде е Теско. Ми Теско е тук отзад за дървата. Има и ни дървета и Теско е там. Той по навигацията щял да го види. Майко мила. Сега най-много да го накарам да вземе навигацията и да я тури на пешеходец и да идем на магазина и тогава вече ще сте насрани до ушите, аз ви казвам. Ако идем с навигацията до магазина, ако ни се насерете от смях, аз ви казвам. А, министъра на веселието. Сега ще го накарам да вземе навигацията. Чакай малко. Къде отиде толкова по дума? Колега, отидеш до Теско? Идеш до Теско? Аз ще ходи, мълчи, сега ще го накарам да вземе навигацията. Ще отива. Ще отива, гледам, ще надява маратонките и изкара ги от чантата. Идеш на Теско? Зобери навигация, навигация, навигация. И да ходим пеш. Пешок. Сега ще има емоции. Сега гледай просто.
Чакай и аз да се облечем и аз да отивам с него да има емоции малко. А, сега ще има емоции пак, виж какво става. Колега, колко километра има? А? Колко километра има до Теско? Żebym to ja wiedział. Kolko ima? Ja się nie bardzo znam jeszcze na tych... Ja dopiero parę miesięcy jeżdżę. Długo jeździsz? No. Czy kolko jeździsz? Daj do widzenia. Jesteśmy tu. A tu masz centrum handlowe Tesco. Aha. A, ty masz nawigację na telefon, tak ale? No. Imasz nawigację na telefon. Emi, daj da chodzim z nawigacją na telefon. Może li taka da chodzimy peszuk? Да. С навигацията. Ето. Колега, тук пише COVID-19, бе. Цато? Коронавирус 19, COVID-19 пише тук. Но то цо? Ето там информация дайам до таке вече. А, информация, че има в Полша коронавирус. Пропаганда. А, пропаганда има, ага. То значи коронавирус е, бо то всенче е, у вас теж е. У нас няма коронавирус. Няма. Не, на България няма. Неможливо. Не, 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 България не може. Господ не разрешава. Маска взема. Маска? Да. Аз нямам маска, имам маска тук. А, но то... Без маска не може? Манда. И сега трябва да има... И сега старт, така ли? Старт. Сега и отиваме на... Това. Идеме базамки. Ти на телефон имаш такова? Ти имаш тук. И аз мисля, че ще взимаш навигация. Добре, колега. Е, тук виж. Може ли сега? Старт. Идеме? Идеме. Но така. Не, на Теско или тук на Биадронка? Това си една дрога. Но как е една дрога? Тук е близко, Теско е далече. Теско имаш на главна цеста. Тук не може пеш. Сега ще ходим. Co wybieramy? Wybieramy Biedronka. Pisze Biedronka. Biedronka. Biedronka pisze. Popatrz. Popatrz. Tesco, a tu jest ta Biedronka. Da. Ta sama droga. Ta sama droga. No, chcesz Biedronkę, to chodź po do Biedronki. Jak chcesz. Chyba, że nie chcesz ze mną iść, no. Idziemy. Idziemy, no to chodź. Aha. Ракийка имаш ли, колега? Ракийка. Ракия, водка имаш? Водка, ракия. Няма. Нямаш? Ти къв си такъв поляк тогава, нямаш. Бира има ли бира? Там има бира. Але она тук показує дрогом, то курда веш, то треба які скрути знати. А имаш ли на навигация пешок? Пешок, не за камьон, за ауто. Пешок, имаш пешок. Сега ще има емоции. Колега, сега ще има емоции. Сега отиваме да купваме бира. Не вим як да оставиш на пешок. Пешок има там, пешеход. Пешок. За човек. Не за камьон, за ауто. Но я разумем. А, ти разумеш, ама нищо не разумеш. Но нема. Има компот, има. Стига, че.